Има ни. Hello! Лайн, къде си ти, бе? Емили! Къде сте ви, бе, момиченце и момченце? Емили! Хей! Къде си ти, момъци? Къде си ти? Само внимайте да се обърне. Да, ще обърна. О, готово, вече седнало нещо. Райан, шльопа. Райан, шльопа. Браво, Райан. Ти плуваш ли вече? Плува вече. Пловеца. Мале, какъв си пловец ти, бе? Мале, какви си пловци двамата? И двамата какви си пловци? Хайде, пловци. Хайде. Пловците и двамата пловци. Двамата пловци. Плуват.